Пите духа. Абе, господин, изберете си килика. Какво да се избера? При мене. Не ме бутай така, бе. Ела, бе. Чакай, я каква хубава птица, чакай да я погаля. Духа е птица. Духа изпълнява желания. Влезе в килите. Килите. Я при мене. В дясната. Тук. Айде в дясната. В дясната. Няма да влизам там, бе. Нямаш много. Този ми прилича на доктора, не ми харесват плешиви хора. Така, ще му свети в очите. Дясната. Абе, казахте ми да си избрах си, бе, ето бе. Променихме си мнение. Да, бе, няма, бе. В дясната. Няма да влизам. Няма. Аз не го пускам, държа го. Дръж ме. Искаш да телефон още един път ли? Държиме се. Оставете го влезем в тази килека толкова иска. Хванали сме се през решетките. Айде, влизай. Чакай, стой да не те фанат. Дръж ме, куме, ще повръщам. Кажи да притяга да ги гледам какво правят. Какво правим? Я го нашляпай, черен. Дървим го за любопитни. Черен. Сериозно ли, бе? Шерлок? Не думай. Абе, ти чул ли си? Ти имаш... Чул ли си книгата за Не. Махни, бе, тапак. Тихо. Си ли го, френд, бе? Абе, гледал ли си филма Бой на такива в тъмна нощ? Слушай, бе, я го отпратете то, бе. Това му трябва отпуска. Браво, Слейтър, я пак коя книга каза Не, махни. Махни. Слейтър, стига! Разкарайте го тука. Тая ми е любимата. Ама аз не чул да не чух заглавието. По-добре. Стига! 10 малки снигерчета. Аз си нигер. Махнете. Бе. То тия ни пъха ли на пролет? Зависи. И бойна си нигерчета в тъмна нощ също много. Те не се виждат там, бе. Не, килията. Добре, те си нигерчета не са черни. Аз съм... Ти го каза, не съм аз. В тази. Така е. Това ширифка не може да Те фане са бели, бе. там вътре в килата да... Дръпни, бе. Пак това плешливи точно под лампата, бе, какво става? Какво? Какво ще правиш на шерифката, бе? После е влязъл. Влеза, бе. Нали осъзнаеш, че... Ти имаш лап на окото, бе. Да, същия. Ако и пипнеш кошата, ще фанеш въшки. Буквално ще те разстрелят. Тейле. Така ще кажа, да? Да. Ако беше сама, нямаше да ме разстрелят, да знаеш. Сигурно. Само дето никога не е сама. Щеше да я гръбнеш с големия топ. Някой сама не съм притесняй. Успех. Като шиста револвера фърля накрая. Леле. На всички глобите ще са им по 1000. Но усещам. Аз какво съм казал, бе? Май по 2. Да, по 2 е добре, да. Значи на този със сигурност... Този знаеш ли какво? Този последен отива в Сисико. О, да, последен ще е. Последен ще е... Господине, аз какво съм казал, бе? Казах, че си чиста револвера от време на време. Типа си трай тук. На всички, без тези глобите ще им са по 1000. И ампато! За лекарства да ги даваш и пара не О, си приказлив. Говори още, на теб стана 3000 вече. И аз се застреля, бе, плъх. 4000. 20 000. Добре, щом искаш. Добре. Само не се превземай толкова много. Мишо. Кой го претърсал това? Леля ти. Не съм аз. Аз съм го претърсил. Може да си търсиш оръжията след затвора и след като си платиш глобата от 5000. Добре. Само запиши си я там в книгата, да не забравиш. Ти си я запиша спокойно. Майко... Дай населени район си му гледай. Парите за нищо ги немате, бе. Вие не можете ли да си мълчите малко, бе? Дава 1000-2020. Ма някой от вас каза ли махнете, бе? В дясната киля. Няма да Това ходя. бихте ли замълчали? Ти е в дясната киля. Няма да ходя. Как ли искаш да те лекуват? Дръж го, пари го за ръкава. Слейтър, браво, мъче, Я ще дръпнем. Влиза. Влизай в килията. Включете я. Я, чакай, ще държим. Ние черните се подкрепяме. Ето, никой няма да пипам, да видите. Абе, нищо не правим, бе.
Даже съм застанал на страна, зигнати ръце. Господа, бихте ли замълчали? Някой има Да. ли... Ма само защото ме помоли въжливо. Катер, Какво? едно малко. Кажи. Някой има ли място на чуповете, защото... Аз не. Чакай да я купим. Няма коментирам колко режим. Връщ. Некой иска да ме фане за върицата. Малко как го направи си, бе? Ще се запалите вътре. Мръдни се. Запали ги, бе, запали ги, бе. Чакай, ще се опитам да взема ключа с въдицата. Ко на комарите, бе. Какво прави този Пи стаф? комари, бе. Ко на комари. Прибери си факвата, веднага. Знам къде ще я загасиш, ама няма да... Марта, тенки за съвърте. Не, в кой... Загаси си Здрасти, факвата. Белчо. Джеси. Чай да паля от пурата, бе. Дай тук. Дай разпаля пулата, бе. Ето. Чакай, ще ти дам пак огънче тях. Ето. Дай. Ти няма ли да палиш пура, бе? Хайде загаси си факвата сега. Ето, бе. Хайде, ела за малко. Вие даже при мамката за риба сте мислили, бе. Добре, готово. Абе, Черен. Кажи, бе. Опа, чакай, че вие двама отговорят. От ми покаже среден пръст преди малко, бе. Кой, бе? Така ли, бе? Да, бе, ти, бе. Луд, ела. Къде отиде Санта Клаус, бе? Виж. Не го там. Ти петаче. Не, дръж си го. Прибирам си го в кобура. Сваляй си Сваляйте си маската. маските. На шериф. Абе, Сваляй Добре. си маската. кафяви. Свали си маската, ако обичаш. Дигнете ли голото, ако скара под леглото? Дигнете ли голото, бе? Ако обичате. Айде, по-нежно. Готово. Аз маска Добре, нямам. ще започваме. Няма да питам. Сваляй си кърпата. Сваляй си как. Свали си кърпата. Я дръпни, бе. Чакай, панталоните си свали. От не пада, бе. Айде да Да, потом може да го ти доста залепнава. малко, ще се върна. Чакай да пробвам така. Стой. Дръпай. Виж, Да. може да Я ти ти се уня. малко, ще се върна. Стой малко. Ела да му дърпаме кърпата, бе. Добре, че някой... Къде, бе? Добре, преспи. Какво? Айде, Не ще пада Ама кърпа. да се събудиш. Не става. събудя. Чакай. Ох, Сейтър, нищо ти имам. Какво? Не, бе. Двамата ордят са... Не, бе. Абе, Не, бе. пътни го, бе! Добре, те са следните. Чак да умра. Добре. Давай ги там... Тобайас Сваляш Флин. си кърпата. Кой? Тобайас Флин. Еми да, така се казвам. Знам, че така се казвате. От мен започвате ли? Уж, вече. Я дърпай, бе. Чакай. Дърпам. Чакай. Господа, бихте... Къде си, бе, Пончо? Дърпаме му кърпата, бе. Ето. Падна. Майко, как съм ти... О, не. Кой, бе? Нищо. Какво си конфискувано това аз? Абсолютно всичко ми взехте. Къде отиде Генчо, бе? Кажи ми, не си върна. Къде отиде този шутлък? Ай го, бе. Генчо, здрави. Нещо много ми шуми в главата, бе. Някой Не, свалете си маската. тъпчи нещо. Чакай. Ох. Са по-добре ли? Не, пак. Какво? Седно Чай да тъпчи пробвам с нещо. лявата. Ох. Ще удари главата. Абе,
Господа, спрете се. Да, какво правиме, бе? Не бе, боли ме ухото, бе, чувам морските вълни. Даже ръцете съм си дигнал. Заглъхна ми ухото, бе. Я духни. Духни мога излева. Леко ще опръска. Да го това да малко. Ох, Да го там. да, идвам. По-добре ме вече. От. По-добре ме вече. Тия са опасни. На Котъм за нещо, 48 часа. Чакай малко. Не съм стигнала до Котън. Добре. Това е аз. Виж го това, той има лично към мене това. Виж го. Да. Това е аз. Ако искаш Да, да бе. служи 96 месеца, боли ме фара. Може да спрете малко. Не. Кажете. Много си досаден ти обаче. Да, защото вие не знаете как да се държите. Тогава съм се държала лошо с теб, само това ще искам. Да, тази мадам е много Аз не жлив. говоря само за теб, говоря Но и в за теб. момента аз говоря с вас, така че мълчи малко. Ай, казвай. Това е загубата ти $500. Имаш ли да си платиш? Сега ще ти кажа, чакай да си проверя джобовете. Скрил съм и в чорапа на мотор, секунда. Добре. Ама ако трябва да съм честен, секунда. Имам в банката, май. В кеш имам $92. И няколко цента. Тогава ще задържа още на оръжие. Колко още ме? Достатъчно? Като си ги вземеш, ще си платиш. Колко тогава ще оръжия си има? Ами, Доста. доста са. Колко доста? 1, 2, 3, 4, 5. Вземете ги всичките кръвопийци. 2 пушки и 1 пистолет, ако има му задръжте, и когато си плати голата, тогава ще му бъде върнат. Ти аутъв ли си, бе? Не, бреда няма за да. Миналия път ми откраднахте. Това страшно. Миналия път ми откраднахте златото и диамантите. Кръвопийци такива. Да, идвам. Аз чух, че викаш бе. Той се опитва да влиза в обувките на Серафима, не му се получава. Аз така не съм се опознавал с този Серафим. Нещо се опитваш, ама не ти казвам. не се Сигурно да получава. знаеш. Нямаш никакъв подход, много си зле, честно. Благодаря. Моля. Добре, значи. По-добре, Картър ли е тук, той да ви е шеф. Слейтър. Слейтър. Его е. Гледай го Малко къв. е лут, ама е. Тебе те хапа кучето, бе. Естествено. Как се Ежедневно. казваш тази книга, само ми припомня. Не, аз си го казал лично, що душа през решетките. Не, Слейтър, не го казвай. Имаш и топки, бе. Ти къде гледаш? Война на Еми не. Аз те... Спри, Слейтър, не бе. го казвай. Абе, то там няма много кобе. От... Какво страна на окото, бе? Кейн. Кой? Кейн, то не се ли казва Кейн? То май го боли, мадрец, гледай как се издува. Добре, Да. вземаме ти помпата и един военен револвер, като си платиш главата, ще се върна. Добре. Аз мога да си я плата сега, бе. Дали не можеш? Ема банката ти. Тогава ще тегли за всички. Колко е главата на всички? На всички е по 500. Добре. Ще изтегля, бе. Ама... Аз уния двамата не ги знам кои са. Единия. Участници, за тях ще теглиш. Единия. Добре, бе, аз ще плата за всички. Аз ще си го платя, бе, стена ми. Айде, Дево, няма да Разбирате бягам. си какво ще правим. Добре, бе, ще тегля. Айде. Аз ще се платя точно. Мокни, бе. Той цял ден продавал Добре. на пазара и изкарал $500 и иска да си ги даде. Моля ти се, чай да самата на тавата, че ми пусна да я бунка. Ще ме Добре, пуснете сега ли да какво ще отида да правим? изтегля ли? Еми, Няма да бушувам. кай отвори. Вържете ме, служете ми белезници. Ето го харесвам грубо. Чай да ти бръкна в дупето за изпът. Та пак. Излиза. Излизам, няма никой да Не бара лака ето. мен, не лака мен. Спокойно, мадам, спокойно. Да, лака мен. Не искам. Ти, давай си посмотри. Де да му сложим белезници?
Пусля. Нямам. Това е Ти хубаво да му Кая ли сложим. беше ли? Как беше Кая? Готово. Да, ти си печен. Ох. А другите са големи. С белезници, съмнявам се да ви избяга, аз оставам тук. Ха! Шегувам се, бе! Смей още един път. Шегувам се, бе! Още една крачка направиш Това и ще черния пас пусна се крака. прави на шегаджия. Ще те гръмна, Да, обещавам. бе, шегувам се, бе! Ма не ме Хайде интересува, напред, давай бе. напред. Маля няма да изпомпата, че... То зад вас кафе, бе! То зад вас кафе, бе! Скрийте се, ще гръмне, бе! Вие сте много луди. Абе, аз как ще изтегна този вечер, бе? Мисля, че работи. Ще провериш. Се постараш, ма. Черен, братко. Влизай вътре. Добре ли си? Отрепали сте го, бе? Да, влизай вътре към мен. Ау, бе! Ай, влизай. И аз съм човек, бе. Да, ама не си ми от любимците. Не те харесвам. Никак. Ко съм ти направил, бе? Айде, давай. Добра, човека, видя. Кой, бе? Престани! Той... И още... Вода имаш... Ау, ох, ау. Значи... Ще ви съдя за расизъм. И ще застрелям, да знаеш. Съди който искаш, хич не ми пук. Друга кота, мръдне ли още един път стреляй. Добре. Ако трябва в крака, Добре. не, давай. Имаме предвид по друг начин да мръднеш. Не, вие казахте мръдне още един път Грешно. стрели. Няма да мръдна. Страх ме. Как се мърда грешно? Ау. Ох, боли. Малко ми хареса обаче. Ох, да. Това майко е бът. Добре, така може да отидем до шерифството, няма проблем. Предай, мръдни оттам, бе! Не, вие казахте да не мърдам повече, защото ще ме застрелят. Ние за какво ще имаме ли се? Някой вика ли? Иди е бърза, иди е бърза. Аз вече един път висях. Не, като видях въжето и... Искам да си ходя. Застани ето. Къде? Добре. Ето. Искам да си ходя. Как 30 месеца, бе? Не, Това там, е става от топ. Става там. Ставай! Чакай, броя парите, бе. Не... Слушам те. Ставай! Броя парите, бе. Хенри, военен елемат. И аз съм стар човек. Ела тука. Прозореца където е. Е там. Абе, карта. Там ли не седна, добре? Не, няма да сядаш! Не ме Ще те гръмна, обещавам ти. Ей Защо, сега, бе? стани веднага. Ма каза седни до прозореца, седнах, Не, не бе. съм казала седни, казах застани. Да застана. Да. Аз съм възрастен, ти казах. Мамин, това не ме засяга. Добре, слушай се. Пуши си ушите, ще го Шо. Слушай се. Бръкни ме в жоба и вземи парите. Махам ти белезниците, затова те накарах да застанеш тук. Дай ми парите са. Няма заповядай. Айде сега към килията. Преброй си ги. Платил ли ги е? Няма да ви преча, бе. Плати ли? Аз ли? Вие съмнявате ли се? Съм... Добре, давай на топ. Имам мазол на левия крак, малко ме боли като стъпвам.
Ще го изрежем. Франк, здравей. Кажи истината, защо едвам ходиш, не дай да лъжеш. Влизай. Да не Влизай, ми бе. каза, че си опитал Боздогана. Влезнал е, влезнал. Така ли? Да, Така. Дакота, ела. Без чисто не е. Добро. Дунав, Точно ли съм? на всичките съм платил. Даже има и по един хот-дог да си купите. Благодаря. Аз съм щатски престъпник. Щатски бандити. Кой е претърсал Дерек? Кажи сега, какво ти казаха там във ъгълчето? Не Какво да съм мислиш? аз съм претърсила Тобая. Кажи, какво ти казаха за мене там в гол? Махни бе, платил съм ти глобата бе. Кой не ми каза нищо за тебе? Ами тогава, какво ще ми задържите, Хенри? Той... За това ли? Да, Хенрито. Добре. Обаче за 48 часа. Ако искате даже за една седмица, ако задържите седмица. Добре, после лично ще ви го предам. Добре. Може ли аз моето оръжие лично да си ги взема от тебе? Не може. Ти си лош. Кой е претърсил Дерек? Моля? Казах, че си лош. Ма претърсихте Аз се държа добре бе. Само да ви кажа. Добре. Кой те претърси тебе бе? Санта Клаус. Дерек идва. Thank you. Всички отиват там по 30 месеца. Къде да хода? Насам Бе, към Дерек. нямам оръжие, бе, спокойно, бе. Карта. Добре, паспорт. Кая? Ела да му Да. дадеш нещо. Добре. Чакай. Черньо. Какво бе? Много си прост. Ти да си помня. Глава. Добре ли си? Добре, та паспорт. Да, Според мен го боли кътник, гледай как се е путал. какво аз следвам? Искаш ли ми видиш паспорта? Той става последно. Пак не съм последен. Ти нямаш снимка, бе. Така ли бе? Къде аз ето? Така. Ой, златни карти варите ли? Тия са на този документ. Абонамент, че нещо? Кой претърси Ханк? Имам бе от... Съм иззет. Добре, ела да ми кажеш. Видя ли я бе? Какво да? Няма, чакай, дай ми я пак са. Ето бе. О, Дай бе. Пак не се вижда. да го извада да го видиш. Той пак няма да се види. Това е дъждовен черви. Ще ударя. То. Варавин. Истината боли ли бе? Как си ще ударя бе? Спрете да се биете. Спрете се, бе. Той е некадърен бе. Казах Спри, бе. нещо. Спрях. Спри ти. Той кой ще вземе да живееш с него със съдържание бе? Имам си кой да ме вземе, не се притеснявай. Той се объркал нещо. Ще вземе. Той се Обаче, объркал, бе. обаче поне към него се държа нормално, защото е нормален човек за разлика от вас. Как ще е нормален? Аз го видях, че е нормален. Мълчи пъти, бе. Не, че да ви дам. Кой е бе? Кой се объркал да го вземе това бе? Тези двамата може да ги пращате по 30 месеца. Дай Е, да започнем с първо Тобая. Не бе. Май ми даде пас. Ханк, Ай, Тобая, си излиза. Влез, излез. Накара някой ще свърши. ти ли? Бе, възможно е. Дой тук до бюрото. Чакай. Не сядай. Що бе? Кой от не сядай не разбра? Стани. Какво направих се бе? Стани. Седнах на стола бе. Не стани. Това е тук до картината отсреща. Мамка му. Защото няма ти върна нищо.
Добре, де сега какво? Сега съм от външната страна на бюрото. Възрастен човек съм ви казах. Благодаря. Малко повече уважение да имате към възрастните хора. Не сте ви научили на обноски. Нямам нуждата да съм... Не дай да съдиш хората преди да си ги опознава. Нямам желание. Много си малка, за да мислиш по този начин. Не ми казвай дали съм малка или голяма. Това ще се дразни да бачата, ще стоят тук там и че по-бързо, че ми е омръзна. А ти не давай изобщо. Yes, baby. Като не знам кога. Май, аз ще да спа по едно време и за... Тогава върнаха ли ти нещата? Секунда само, господине. Сега ще ви отговоря. Извинявам се, не исках да ви стъпя на бюрото. Кой го е претърсил в Росо? Мистер Спрингфилд, военен, те ми издържат помпата и другия военен. Върнаха ли ви? Да. Приятен, представи си Сика. Благодаря. Чакай, дай пак. Маузер. Мамко му.